Чешма момче с кратунка. Чешмата се намира в градинката Кристал, която има знаково значение за град София. Чешмата е с 4 корита и богата скулптурна украса, която се състои от фигура на момче с кратуна, патици, служещи за чучури, и изображения на риби в пръстен около централното тяло. Чешмата е създадена някъде в периода 1925-35 година. Скулптурните елементи са дело на известния скулптор на Софийската община Васил Зидаров. Материалите, от които е изработена, са бронз и витушки гранит. През 90-те години на 20 век момченцето е откраднато. При обновяването на градина Кристал, чешмата е възстановена в първоначалния си вид от скулптора Марин Марков в неговото Марков студио. Той заснема аналогична по-малка фигура, намираща се от дъщерята на Васил Зидаров, и моделира сегашната възстановка, като работата му отнема няколко месеца. Чешмата е монтирана през октомври 2019 година. Градинката на Кристал е живо, цветно и весело място, което събира тълпи от младите софиянци между няколко от най-централните улици в София. В близост до едни от най-емблематичните театри на града по улица Раковски, както и до катедралния храм Александър Невски, през лятото тя става център за срещи на открито. Градинката пази духа на емблематичния едноименен ресторант Кристал, който вече не съществува, но е събирал голяма част от известните личности на българската бохема през 80-те и 90-те години. Пазейки традицията, градинката Кристал днес събира съвременните градски бохеми и млади хора, които работят основно в киното, рекламата и съвременните творчески индустрии на София. Кристал крие още интересни истории и тайни. Още през 1914 година локацията е била предназначена за сграда на Народния музей и Народната библиотека. Прави се изкоп за постройката, но последвалите войни възпрепятстват строежа. Следва построяването на величествената сграда на военния клуб, а дупката намира своето перфектно призвание в градинка към нея. Днес този релеф е емблематичен и става любимо място за пикник или полягване в тревата за посетителите на Кристал. Затова и едно от най-приятните занимания на софиянци по всяко време на денонощието е да прекарат малко лежерно време с приятели, седнали на пейка или на тревата, докато се наслаждават на топло кафе или студена бира. Проект Чешмите на София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община. Програма Европа 2024 година от Сдружение Карпе Дием.